Да, днес ще ви покажа Geometry Dash, която е Meltdown, но не го пише. Имам текстчър пак на нея. Тя е на 2.0. Не, 2.1 е версията, най-новата. Ето даже в начало мелодията е различна, ето чуйте. Ето ви първото ниво машина, вижте колко яко се отбелязва. Кефи ме. Окей, ще мина първото ниво. Ще усиля музиката и няма да говоря, за да чуете мелодията. Мен ме кефи. Окей, надявам се нивото да ви е харесало, както и мелодията. Харесайте, ако наистина ви е харесало, коментирайте какво искате да играя, абонирайте се и до скоро!